Конференцията започна с награждаването на преподаватели от катедрата за високи резултати в работата им. Наградите връчи заместник-началникът по учебната и научната част, полковник Димитър Ташков. Историята 70-летия са един малък миг. За катедра езиково обучение това са години, изпълнени с упорит труд, всеотдайност и новаторство. Тези десетилетия са повод за равносметка на миналото и един добър старт към бъдещия вековен юбилей. Погледнем ли от миналите години, ние виждаме стотици хора, преподаватели и обучаеми, посветили част от своя живот и дейност на катедрата. Високо оценяваме постиженията на катедрата и на всички бивши и настоящи преподаватели по български и чужди езици, които през годините с ентусиазъм, упоритост и творческо вдъхновение са поставили основите и продължават да утвърждават и развиват традициите в изучаването на български език като чужд или на английски, гръцки, немски, румънски, руски, сърбо-хърватски, турски и френски език за военнослужащи и цивилни служители от системата на въоръжените сили, както и от други армии. В рамките на два дни участниците ще фокусират внимание върху иновативните методи в чуждоезиковото обучение.